Аз съм Мартин Маринов, мениджър продажби. Благодарен съм и се гордея, че посрещаме гости, а изпращаме приятели. Здравейте, аз съм Светослав Калейчев, управител на Сиена Палас. Ние тук не продаваме стаи, а продаваме лични и персонализирани изживявания. Аз съм Иван Киричев, шеф-готвач в хотел Сиена Палас. Вкусът има лице. Здравейте, казвам се Мария. Избираме за 10-та поредна година хотел Сиена Палас в Приморско. Отлично местоположение, елегантност и спокойство, просторните стаи, вкусната кухня и професионални персонал. Така че препоръчвам го от все сърце на всички, които още не са дошли, да знаете, закъсняли сте.